Здравейте, приятели! Добре дошли в новото видео. Както всеки един от вас е разбрал, фитнес залите са затворени. България е в извънредно положение заради коронавируса, за който се молим много и вярваме, че възможно най-скоро ще си отиде. Тъй, когато фитнесите затвориха, зачестяха доста въпросите към мен относно това как може да тренираме вкъщи, за да запазим формата си. Както знаете, аз тренирам само в фитнес с тежести, не правя тренировки в домашни условия, защото именно тренировките с тежести са най-ефективни за изграждането на мускулна маса, която мускулна маса е отговорна за стегнатото и оформено тяло. Тъй като сега няма как да тренираме във фитнеса, аз също започнах да правя тренировки вкъщи, за да може максимално да се постарая да запазя формата си и постигнатите резултати до момента. Когато тренирам вкъщи, тренирам с ето такива ласци, тъй като те придават по-голямо съпротивление и тренировките стават по-ефективни с тях. А когато искам да разнообразя, добавям и някакви упражнения с собствено тегло. Тъй като знам, че много от вас нямат такива ластици вкъщи и в момента доста трудно могат да се закупят или дори ако се продават, те са на доста висока цена и също поради тази причина много от вас не си ги закупуват. Но днешната тренировка, която ще ви покажа, е за долна част и тя може да се изпълни тотално без никаква екипировка. Аз ще използвам ето този мини банд, с който да си направя тренировката, все пак за да имам по-добра активация на дупето, но ако го нямате, не е проблем, може да си направите тренировката без него. Още нещо важно, което се сещам и искам да споделя с вас, е, че ако искате да запазите максимално количество мускулна маса и в момента сваляте килограми, може би е най-добре да се храните на поддържащи калории, докато отмине този период, в който не можем да тренираме с тежести във фитнеса. Ако все пак имате да сваляте много килограми, не би било проблем да тренирате, докато се храните в калориен дефицит, но се подсигурете, че приемате достатъчно количество протеин, поне 1,6 грама на килограм. Ако искате да снимам още подобни тренировки вкъщи, с които да може да разнообразявате, ще съм ви много благодарна, ако харесате това видео и също така оставите коментар долу под видеото какви тренировки ви интересуват. И сега, нека да започваме с днешната тренировка. Преди да започнете тренировката, не забравяйте да загреете добре. Като тук не съм снимала цялата загрявка, но ако искате да видите как загрявам, ще оставя линк долу в описанието. След загрявката преминаваме към упражненията за преактивация на дупето. Тяхната цел е да вкарат кръв в мускула и да помогнат за по-доброто му активиране и усещане по време на упражненията в същинската тренировка, тъй като много момичета усещат, че натоварват само бедрата си, но не и дупето при изпълнение на упражненията. Като тук ви показвам доста упражнения, които може да използвате за преактивация. Изберете си 2-3 упражнения и направете по 2 серии по 10 до 20 повторения или толкова, колкото са ви нужни, за да усетите, че активирате дупето. Като помнете, че тук целта ви не е да се изморите, а просто да вкарате кръв в глутеусите, за да може потенциално да се активират по-добре в същинската тренировка. След като сме направили и преактивацията, е време да започнем и с тренировката. При тренировките със собствено тегло е доста важно да тренираме почти до отказ или до отказ, за да може да извлечем максимума от тях. Докато при фитнес тренировките с тежести, както може би знаете от други мои видеа, е добре да не стигаме до отказ в повечето случаи. Тоест, ако сега правите 3 серии, нека първите две да бъдат почти до отказ, а последната да бъде изцяло до отказ. Сега ще минем през всички упражнения, а накрая след тях ще ви кажа и една техника, която може да използвате, за да разнообразите тренировките и да ги направите по-трудни. Първото упражнение е хип тръст. На него правите 3 серии по колкото повторения можете. В горна част, за да направите упражнението по-трудно, задържайте на всяко повторение по 2-3 секунди. Още докато сте в долна позиция, стегнете дупето, така че то да ви издигне. Ако можете да направите на това упражнение без проблем 3 серии по 50 до 70 повторения с перфектна форма, то може би ще е добра идея да преминете към хип тръст на един крак, за да ви бъде по-трудно. Друг вариант е да вземете нещо под ръка, което имате, за да добавите допълнителна тежест. На последното повторение на всяка една от сериите може да задържите колкото секунди можете, докато просто дупето ви вече не държи. Второто упражнение е клек. На него отново изпълняваме 3 серии до отказ или почти до отказ. За да направите упражнението малко по-трудно, то може в долна позиция да задържите от 1 до 3 секунди. Тук също, ако имате нещо, което тежи повече вкъщи, може да го вземете и да клякате с него. Накрая на последното повторение може да задържите малко по-дълго в долна позиция. Третото упражнение е напади назад. Тук отново 3 серии по колкото повторения можете. Ако има какво да държите като тежест, бутилка, сак с дрехи или нещо друго, отново е добре да го направите. Четвъртото упражнение е хоризонтална абдукция и външна ротация от страничен лек с един крак или от седеж с два крака.
Отново правите 3 серии по колкото повторения можете. Ако нямате еластик, може да правите и някои от вариациите, които виждате в момента на екрана. Като за финал ще направим един кръг от няколко упражнения без почивка, като финишър, за да натоварим максимално дупето. Целият финишър е общо 3 минути. Изпълняват се 6 упражнения по 30 секунди всяко, без почивка едно след друго. Ето ги и тях. Първо правите 30 секунди sumo walks. Веднага след това абдукция от седеж с ластик 30 секунди. След това преминавате към good bridges отново за 30 секунди. След тях monster walks. След тях кикбекове с ластика. И накрая последното упражнение е задържане в долна позиция на упражнението клек отново 30 секунди. Напомням ви, че всички упражнения се изпълняват едно след друго без почивка по 30 секунди всяко едно от тях. Може да размените подредбата на упражненията. Не бройте повторенията, идеята е да изпълнявате упражненията с правилна форма за даден период от време. Ако усетите, че започвате да разваляте формата на изпълнение на упражненията, спрете, поемете си няколко пъти въздух и отново продължете. Това беше тренировката за долна част, която исках да ви покажа. А сега ще ви споделя една техника, която може да приложите. Техниката се казва Mayo Rep. Ще ви демонстрирам техниката с упражнението клек. Първо се изпълнява една активираща серия от 20 до 30 повторения. Като тук, за да направите клека по-труден, може да задържате една секунда в долна позиция. Важно на тази активираща серия е да стигнете почти до отказ. След тази активираща серия правите почивка от 5 до максимум 10 секунди и почвате нова серия и така няколко нови серии с почивка от 5 до 10 секунди между тях. Целта е, след като сте направили тази активираща серия, следващите няколко серии да направите общо толкова повторения, колкото на първата активираща серия. Аз направих на първата активираща серия 30 повторения и след това направих 5 серии по 6 повторения, което са общо 30 повторения и така дублирах повторенията от първата серия. Като почивката между тези по-малки серии, както казах, е само от 5 до 10 секунди. Правете тези малки серии почти до отказ. Стремете се на тези следващи по-малки серии, повторенията на тях да бъдат между 4 и 10, не по-малко и не повече от това. На последната малка серия, ако смятате, че не сте се изморили и чувствате, че можете да направите повече повторения, то го направете и стигнете до отказ. Може да използвате тази техника на всяко едно упражнение. Тоест, може да направите тренировката, която показах както с 3 серии до отказ на всички упражнения, така и да използвате техниката Mayo Reps за цялата тренировка. Надявам се, че не се объркахте, ще оставя снимка с още по-подробно обяснение на техниката и повече примери, за да я разберете. Важно е, разбира се, да се опитвате на всяка тренировка да прогресирате, като увеличавате броя на повторенията, използвате по-тежък ластик или по-тежка тежест, ако разполагате с такава, или пък да задържате повече секунди в най-трудната фаза от повторението на даденото упражнение. Стремете се да изпълнявате упражненията с правилна форма. Също така е важно да усещате мускула, който тренирате, фокусирайте се върху това, да мислите как дупето изпълнява по-голямата част от движението и да го усещате, че то се активира. Може да използвате и техниката Mayo Reps на всяко едно от упражненията. Тествайте техниката и вижте дали ви допада. Може да изпълнявате тази тренировка 3 пъти в седмицата или през ден. Като в дните, в които не я правите, може да правите упражнения за горна част. Тоест един ден тренирате долна част, а другия ден горна част. Ако всъщност искате да кача видео, в което ви показвам как да тренирате горната си част, дайте един палец нагоре на това видео и пишете долу в коментарите. Обмислям да снимам още някои тренировки в домашни условия, както казах, за да може да си разнообразявате, и също така обмислям да запиша видео, в което ви показвам някаква форма на кардио в домашни условия, така че ако имате интерес, ще се радвам да ми напишете долу в коментарите. Това беше от мен за днешното видео. Ако видеото ви е харесало и ви е било полезно, може да дадете палец нагоре. Ще съм много благодарна, ако се абонирате за моя канал с камбанка, за да не изпуснете и следващите видеа. Благодаря ви за гледането и ще се видим съвсем скоро. I'm sick and tired.